Илиев, притиснат от Ивей Ромеш. Неуморим е Ивей Ромеш. Никола Илиев сега го изблъска и тук вече ще получи червен картон. Втори жълт картон за Никола Илиев. Два абсолютно еднакво изкарани жълти картона. След като малко по-рано в двобоя изблъска Матео Юрич Петрушило. Сега стори същото и срещу Ивей Ромеш. А факт е, че Ивей Ромеш максимално изнерви своя съперник тук, но Никола Илиев просто нямаше право да на подобно действие. Тук и младостта със сигурност даде резултат. Никола Илиев със сигурност ще пропусне следващия матч на Ботев. Жълт картон и за Ивей Ромеш. Следващия матч на Ботев, вече ви казах, гостуване в София на ЦСКА.